Чудесни са приказките на Андерсен. Аз съм един от неговите герои и съм ви подготвил новогодишна изненада. Знам, че както децата, така и родителите им са любители на поучителните приказки. Но да се измислят такива не е тъй лесно, както могат да си помислят някои хора. Син съм на търговец, който беше толкова богат, че можеше да постели със сребърни монети цялата тази улица. Умно живя баща ми до последния си ден. Но аз обичах веселия живот и карнавалите. Не съм беден и сам. Но един приятел ми подари този куфар. Вие мислите, че той е прост. Но не е. Всъщност много е особен. Трябва само да му се натисне бравата и фръква в небесата. С него се издигам към облаците. С него посещавам далечни страни. С него дойдох и при вас. Днес нямам пари, но ще ви запозная с други прекрасни герои на нашият разказвач Ханс Христиан Андерсен с малката кибритопродавачка, а на него една птичка му разказва всичко. Люта зима е, вали сняг, земята е покрита с блестяща снежна покривка. Студено е, вижте, гората е прелесно бяла, от тук се виждат какелите блестят на зимното слънце. Мирише на смола и врабчетата са тук. Хайде да ги настаним. Чик-чирик, чик-чирик, как се радва в тоя миг? Чуйте всички моя вик. Чик-чирик, чик-чирик. Чик-чирик, чик-чирик.
Ще я вземем със себе си. В града видяхме каква почет са елите, зато и не може да се говори. О, да, ние видяхме как елките стоят сред топлите стаи, украсени с прекрасни неща, позлатени ябълки, с медени кравайчета, с играчки, с хиляди свещи. Да, тя е прекрасна, дори така, със своята зелена премяна. Разгърнала склоните си и гледа далече по белия свят. На зайчетата, които тичат наоколо, ще им е мъчно за нея. Може би и аз ще имам щастието да бъда на такава почет. То е много хубаво. Какво ли ще бъде? Ах, как ме измъчва тая неизвестност. Сама не зная какво става с мен. Точно такава ни трябва. Радвай се! Радвай се на младостта си! Радвай се на красотата си! Радвай се и бъди щастлива! Идва дърварят. Я какъв е нагизден. Много хубава е, ела. Тази ли, господине? Да, точно тази. Тя вече никога няма да види своите другарки. Да заминеше тъжно. Така е, но деца ще си скачат около нея. Ще види нови неща. Ще блести. Добър ден! Аз имам честта да ви поканя тази вечер на новогодишния празник. Ще ви зарадваме с чудесни лакомства и веселие. Благодаря. Ще дойдем и децата ще доведа. Нали в тази вечер стават най-хубавите вълшебства? Дайте мъничките люлчици! Къде са купоните и сладките? Аз нося позлатените ябълки и орехи. Забравихте куклите, които са също като живи човечета. Аз ще сложа на върха на дръвчето една голяма златна звезда. Какво правиш? Работи! Не се разсейвай! Освен работа, нищо друго не признавам. Господарке, аз гледам само работата си. Освен нея, нищо друго не признавам. Не ме гледай така глупаво. Ти не можеш да се сравняваш с нас. Ние сме те взели по милост. Свърши си съвестно работата. Престани ги, и аз имам нерви. Всичко имате, но нямате сърца. Това е по-важно от красивите играчки на ръката. А вие забравяте за така наречените хора. А сълзите им са най-скъпото на сърцата им. Какъв блясък! Какво великолепие! Онемявам от очудване, тя е приказна. Всичко готово ли е? Гости. Съседката с децата, които са твърди образовани. Поклонете се и поздравете домакините. Ах, децата ви са добре възпитани. Чувствайте се като у дома си.
Вие сте много добра, госпожо. Аз никога не съм мислила за своята доброта. Заповядайте. Госпожо, ще ни изпеете ли една песен? Разбира се, мога ли да откажа в тази хубава вечер? Живяла сред гората снежна, край ручея ела. И колко стройна, колко нежна красавица била. Но надошла другарска чета, избрат ви тя дошла. Отсекли малките момчета, красивата ела. И днес на този дивен празник елата погледни, на нея светят разни багри, красиви светлини. Колко сте мило! Прекрасно е да знаеш, че можеш да радваш те и много другите. щастлива. О, да, тук е прекрасно и ти си щастлива. Лунната вечер е светла, а небето сякаш сияе. Но в тази последна вечер от годината, вън, на улицата има деца. Студът ги притиска до влажната земя. Хайде, хайде навън на улицата, хайде да продаваш хибридени клечки. Да,
Я, че той е тук студено. И аз само един покрив над главите ни. Отсякъде духа, макар че съм запълнил всички дупки с слама. Какво да правим? Хайде, хайде навън. Че старата ни сиромашка къща сама не знае на коя страна да падне. Времето става все по-студено. Какво ли още трябва да преживея през тая люта зима? Хайде да отидем да играем през снежния човек. Може да е оживял в тази вълшебна нощ. Хайде, тръгваме ли? Колко хубаво играете около мен. Студено е, но топлината е смърт за мен. А като те гледам теб, ще се разтопя от мъка. Беднячка. Гледай в този стуч, в тая тъмнина, бедното момиченце е гологлаво и босо. Крачетата й са подсинели от студа, а в ръцете се държи кибритени клечки. Тя трепери, студено е, сигурно е гладна. Жалко става на човек, като я гледа. Вятърът свири в ушите ми. А ти къде си тръгна в този студ? Болен ли си? Де живееш? Тук ли ще прекараш нощта? Дай ми нещо. Фегун се си прибере при жената, която всъщност е моя майка. Тя ме праща въпроса милостиня и когато не получа нищо, ме бие. Ако съм гладен и ми е студено, колко хубави топли са дефти ти, а виж моите дъпи. Вижте ли? Благодаря за хубавата подкрепка. За всичко, което направихте мен. Много ви благодаря. Довиждане. Хайде, деца. Какво донесе? Не се сърди. Нищо не успях да получа. Ти сигурно имаш пари. Ще мъкнеш ли или ще ти чупя главата? Съседки, какво правиш? Защо биеш детето? Спри се! Не виждаш ли как се отнасят с децата господарите? Ако нямаш пари, днес е последния ден от годината. Дай му, обърни му малко внимание. Дай му малко мъничко любов. Детето е мое. Аз мога да го убия, ако искам. А заедно с него и теб. Защо се сърдите? Какво съм ви направила? Аз обичам децата, а ти не си научена на добро държание. Не си доверявайте, тя страшно много обича да спори. За всички говори, само лош. А той иска да посрещне новата година като нас.
тъй си имаш. Това е нощта срещу Нова година. Във всички прозорци греят светлини. От всякъде се носи мирис на печен. Аз мисля само за това. Ръчичките са вкоченени от студ. Прибивай се. Не мога. Татко каза, че ще ме бие, ако не подам нищо. А ние сме бедни. Имаме едно чугунено гърне, което мама слага на печката, когато има продукти. До него е ведрото за вода. Обичам старият ми чайник, който пее много хубаво, когато гори огън. Но днес и машата е ненужна. Пробитата ни кошница е празна, а метлата ни е много, много стара. И ние сме бедни. Аз не съм лош. Майка ме праща да прося милостиня и когато не получа нищо, ме бие. Виж какво имам. Това е старо гъше перо. То лежеше на прозореца на една готвачка, която се гордееше много с него, защото можеше да пише. Даде ми го, но аз нямам мастило, а и не ходя на училище. А аз искам да стана художник. В картините има много живот и хората им се любоват. Виж, това, който умее да рисува с четка и бои, може да събере около себе си целия свят. Сродните души се сближават. Те искат само да се стоплят. Ти имаш кибритени клечки. Хайде, запали една, да се стоплим. Аз ви видях през прозореца и избягах, за да си поговорим. Тези кибритени клечки са мои роднини. Те бяха малките зелени клончета. Всяка сутрин пиехме брилянтен чай, наречен роса. Слънцето ни блестеше, а малките птички ни разказваха приказки. Чувствахме се богати, защото другите дървета се обличаха само през лятото, а ние носихме дрехи както лети, тъй и зиме. Ала дойдоха дърварите и започна голяма сеч. Вярно е, семейството им беше насечено на парчета. Родоначалникът ни стана главна мачта на един великолепен кораб, който тръгна да обикаля света. Сега на него посрещат Нова година. Тази красавица е тук при нас. А другите клончета се разпръснаха на различни страни. Най-малките са твоите кибритени клечки и още дава светлина на хората. Запомни, ти не си, но те са от знатен род. Хайде, запали още една клечка. Какъв светъл пламък, каква топла светлина. Струва ми се, че съм пред голяма желязна печка с излъскани медни крака и с медна вратичка. Колко весело играе в нея огънят, колко приятно топли. И искаш да простеш нозете си, за да ги стоплиш. Но огънят угасна, печката изчезна и ние сме пак бедни и гладни в тази прекрасна за другите деца нощ.
разказвам приказки, но ви казах, че ми харесва и веселия живот. Днес ви накичахте елхата. Нека новата година е с хубаво начало и с хубав край за всички вас. Аз ще разказвам за щастливите и нещастни хора, за доброто и злото, за бедността и богатството и за всичко, което ни обкръжава. Виж, на трапезата има бяла покривка, порцеланови съдове, печена гъска и чудо, тя тръгва с чинията и вилицата към нас. Ябълки и сливи, носи приятна миризма. Виждам новогодишна елха, която е много по-голяма и по-хубава. Хиляди свещи греят по кончетата й и шарени картинки от ония, които украсят магазините. Всичко е за нас, господарите на улицата. Хубаво е да виждаме и да говорим за доброто, но когато го няма... Виж, падаща звезда, падна и остави след себе си дълга огнена бразда. Някой умира в този час и към Бога се възнася нова човешка душа. Аз имам баба, която обичах много, но тя умря. Бабо, вземи ме със себе си. Аз знам, че ти ще си отидеш, когато угаси печката. Ти ще се изгубиш, като чудна опечената гъска, като хубавата голяма елха. Заведи ме там, където няма студ, глад и неволи. Върви си. Ти и твой приятел сте бедни, но сте добри и имате мечти. Бабо, ти никога не си била толкова хубава. Живейте. Подарете на децата новогодишното слънце. Подарете им топлина. Да хранете децата. Избавете децата от неволи. Направите ли всичко това, ще ви бъдем много благодарни в новогодишната нощ. Не чухте ли въздишките ни? Ние искаме малки радости в живота. Не ни подминавайте. Идвам и аз да направя нещо за вас. Нося ви ракети и бенгалски огън. Господи, ще бъде великолепно. Вижте очите на децата са сияйни звезди. И ангелчетата са тук при нас. Аз пак тръгвам по белия свят, за да разказвам приказки като тази за малката кипритопродавачка и кибритените клечки.
20 години, Ангел Небесен възвестява: благовестявам ви голямата радост, която ще бъде за всички хора, защото днес ви се роди Спасител. Така се ражда надеждата, която отваря човешките сърца за светлината и очакването. Уважаеми гости, уважаеми кръжочници, госпожо директор, скъпи съграждани, вече 2000-летия гори Витлеемската звезда и ни показва пътя. Трудно се върви по него, защото е белязан всеопрощението, молитвата, състраданието и добротата. Всички се припъваме в този неравен път, но се стремим в заблудите чрез вярата да го следваме. Всяка година в белотата на декемврийската светла нощ се явява очакването на чудото. По стародавна традиция, в това мигновение примисляме себе си и своята вяра в доброто. Очароваме се и се крием в тази свята нощ. Сибристия свят потъва в бялата тишина на очакването. Коледарска песен звучи като молитва и богослов, а бъдникът в огнището припламва и дава топлина на хората. Изправени пред коледното вълшебство, ние отброяваме поредната година от нашия живот. Припомняме си изгряла и отминала мечта. Възкресяваме надежда за нещо хубаво и светло. Нека запазим чистотата на мислите и щедростта на сърцата си. Нека огънят в огнището не загасва. Бъдете здрави и щастливи. Весела Коледа, мирна и щастлива нова година. Нашия поздрав от кръжок Арлекино към Център за работа с деца беше спектакъла «Малката кибритопродавачка». Благодаря на всички малки прекрасни участници, на колегите, които винаги се отзовават на нашите мероприятия, на търпението на майките, които ги водиха, и да продължаваме напред с радост през новата 2016 година. Весели празници! Грешките простете, в